Благодаря за честата победа. Коментара ви за мача. Благодаря. Ами, много добър матч се получи. И двата отбора играха агресивно. Не задържахме повече топката. Имахме флангови атаки, имахме атаки през центъра на тяхната отбрана. Смятам, че заслужено победихме. През първото полувреме обаче имаше три доста кризисни възможности пред вашата врата. Там ако беше влязал един гол, на какво давате тези пробойни в защитата? Ами на моменти да, допускахме грешки в отбрана. Това ще го коментирам заедно с футболиста. Ще правим видеоанализ, но наистина не трябва да допускаме такива грешки и трябва да бъдем още по-здрави в отбрана. Възможно ли е да е имало някакво напрежение с оглед на последния матч в Гълъбово, след който се разразиха сериозни дебати относно съдейството? Това също по някакъв начин да е повлияло на футболиста? Да е повлияло това нещо. Ние сме го забравили този случай. Излязохме, знаехме, че играем срещу един много силен и корав отбор. И се радвам, че успяхме в много единоборства да спечелим топката, да имаме контрол над играта. Доволен съм и поздравявам момчета още веднъж за бойката игра. Днес още в четвъртата минута имаше едно много спорно положение. Защитник на Каряна игра с ръка в собственото си наказателно поле. Вие видяхте ли добре тази ситуация и според вас имаше ли доспа за Поморие? На мен ми се стори, че имаше доспа, но не мога да го коментирам преди да съм гледал записа.